Днес искам да си поговорим за недоспиването, какво се случва с тялото ни, когато не му осигурим достатъчно сън, какво се случва с хормоните, които то произвежда и защо именно тогава сме най-склонни да търсим бързи решения в бързи храни. Недоспиването неизменно ще доведе до повишен апетит и това се случва поради няколко причини. Първата причина се нарича грелин. Това е хормона на глада. Произвежда се в стомаха и стимулира апетита. Когато не сме спали достатъчно, тялото ни произвежда повече грелин, съответно увеличава чувството ни за глад. Втората причина се нарича лептин. Това е така наречения хормон на ситостта. Той се произвежда в масните клетки и дава сигнал на мозъка, че сме сити. Съответно, потиска апетита. Когато сме надоспали, производството на лептин намалява. От казаното до тук бихме могли да обобщим. При недостиг на сън имаме висок грелин, нисък лептин и повишено чувство за глад. Третата причина се нарича кортизол и това, както всички знаете, предполагам, е хормона на стреса. Недоспиването повишава нивото на кортизол, което пък от своя страна ни кара да търсим бързи решения в бързи храни. Четвъртата причина се нарича инсулин и това е хормона, който регулира нивото на кръвна захар. Недоспиването води до намалена чувствителност на инсулина, което автоматично означава висока кръвна захар и редица други метаболитни нарушения. В обобщение, когато не осигурим достатъчни сън, почивка и възстановяване на тялото ни, вътрешната система, която регулира апетита, просто се скапва. Чувството за глад се увеличава, чувството за ситост намалява, по-склонни сме да правим лоши хранителни избори и ако това състояние се превърне в хронично, т.е. не доспиваме за по-дълъг период от време, покачването на килограмите е абсолютно неизбежно. Ако сте стигнали до тук, сега следва най-важната част. И именно какво да правим в дните, в които сме надоспали и сме готови да изядем вафлата заедно с опаковката. Тук нещата са малко като в астрологията. Не можете да избегнете това, което ретроградният Меркурий ви е подготвил, но поне сте подготвени и можете да вземете мерки. Съветът ми от личен опит е да си приготвите храна за закуска, обяд и вечеря. И да не се приготвяте стандартното количество, а да приготвите повече. Да се храните повече с добрата храна, защото само по този начин ще успеете да минимизирате щетите и ще избегнете тъпчене с вредна храна.